сестри акушерки. 26 годишна роди около Добричко село, майка на три деца почина тази нощ в болницата в града. Жената е приета вчера в 17.30 часа по спешност, обясни доктор Трифон Йорданов, директор на здравното заведение. Тя е имала маточни контракции, също и признаци за страдание на плода асфиксия, което наложило оперативна намеса. След 40 минути започнала интервенцията, която минала нормално. След приключването на оперативната намеса, пациентката е поставена в интензивните стаи, които са за наблюдение на прясно оперираните родилки. Извършено е и кръвопреливане, тъй като жената е постъпила с ниски стойности на хемоглобин, т.е. тук имаме наличие и на един анемичен симптом. Около 11.30 вечерта, 24 часа, пациентката се оплаква от остра болка и компресия в гръдната област. За минутки изпада в гърчево състояние. Дежурният лекар веднага извикал реанимационен екип, с които са опитали да възвърнат нормалните стойности на сърдечна дейност и дишане. Интубиране веднага от реаниматора. Извършване са около 1 час. CRP, кардиопулмонална ресуситация. За съжаление, в 1 час и 11 минути на 21 тази сутрин рано, тази нощ, имаме неприятен повод, с който трябва да бъде оповестен и починала и регистрирана екзоцелиталис на родилка. Неонатологът доктор Гергина Матеева съобщи, че бебето в момента е в задоволително състояние. Малко по-трудно е изплакало заради асфиксия и сега е в интензивен сектор. Той е момиче, родено с тегло 3 кг, 140 г и ръст 51 см. Детето е родено чрез секцио преди отлепване на плацентата на майката в лицево предлежание. Първите часове е малко по-увредено е било състоянието, но се адаптира добре и сега показателите от монитора са добре. Мисля, че няма проблеми. Директорът на болницата съобщи, че е уведомил полицията и регионалната здравна инспекция за случая. Докато не приключи разследването, обаче не може да се коментира причината за смъртта. Според лекарите, най-вероятно това е белодробна емболия. Един от рисковете при раждане е чрез секцио. В Добричката болница отдавна не е имало случай на фатален край с родилка, казаха медиците. Преди години е починала жена, която 4 дни след раждането е поддържала кръвно налягане с изключително високи стойности, които не са се повлияли от нищо.